Нещо светка тук. Нещо ми загорча. Да се гледаме. Не се знам, нали си на фокус или? Какво светката? Аха, да. Къде го тати? Тати? Мишей. Тати? Да, да се обръща на друга страна. На контражута. Къде тати? Мама? Или амам? Те не викат мама, те викат амам. Как прави ципа? Да? Ема аз съм запалил мисля. Аз мисля, че запалих. Тоест, аз се опитах, не знам дали хвана. Кой говори там? Кой говори там? Малко така, на дупите. Ципа. Той малко се скъсал, трябва да се зашим. Тя гащи ми топли тук. А, видите ли да ти ги си? Тия липтински неща гримирам. Аз ще ги сложа тук в... Да, прибирай, що място взема. Я ви слушайте, че не си мокър, аз ма кой да... къде? Всички яйца ми подреди в кошничката и това да го измием. Няма смисъл да взема толкова място. То как се казва, филц ли беше? Филц на български, да. Кои думата? Фелтро на италия. А, фелтро. Филтър, да. Това е за филтър точно. Да. То едно време се е правило от животински космос в тези. Ей, жигадос. Служи го това там да кратим. Служи го на прозореца. Айде да ползи ми. Що го прибираш? Дай. Това ще бъде това да махам. Я ги разпредели тия бомбони и спрати. И как се справя? Браво. А, там не ти края, но... А? Банана също видиш. Да види кола на мастото. Стига.